Вие сте с Хелти Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Хелт TV. Здравейте от мен. Днешният ни гост е доктор Анета Костурска, акушер-гинеколог. Тя завършва медицина в Плевен, получава специалност акушер-гинеколог, а по-късно и специалност онкология. Специалист е по колпоскопия, детски гинеколог, отразвукова диагностика и други. Работи в университетска болница Лозенец, и е преподавател към Медицинския факултет в Софийския университет. Здравейте, доктор Костурска. Здравейте. Здравейте. Добре дошли в Healthy Morning. Как сте? Благодаря. Добре. Срещнахте ли се с COVID? Разбира се. Разбира ли се вече? Доста ами хора, като се че през това заболяване? Защото на първа линия. И а, не се разбира от кой се заразяваш. Тъй като има период, в който нямаш никакви симптоми, мен ме хванаха с положителен тест на заболекар. Без да имам никакви оплаквания, да. Този антигенният тест, който е. След това, защото работя в родилно отделение, трябваше да си направя ПСР, всичко да бъде точно. И на третия ден започнаха оплакванията. Децата ми всичките са болни, но не от мен, слава Богу. Но на внуците им нищо им няма. Как съм децата. Вас? На мене имах много силни болки по мускулите, много, малка температура. А, кашлях малко, но имам колеги, които доста тежко го изкарах. Лежаха в болници. Аз вкъщи карантинизираха ме, стоях 14 дена, направиха ми тест, отрицателен излезе и на работа. Как върви в тази обстановка преподавателската ви дейност в медицинския Студинти? факултет? нямаме. Лекциите им преподават онлайн. А, практическите упражнения сега може би след нова година да ги а, възобновим, защото а, медицина Практически няма как да се учи онлайн. Не се ли м приближи до болния, не го ли прегледа, няма ли контакт с него да го разпита, няма как. Не може онлайн медицина да се учи. Работата ви в болницата затруднили са много? Не, тя си вървеше. Жената трябва да ражда. Няма как. А плановите а, а, манипулации отпаднаха. Наблюдавате ли, както се говори, че има бейби бум? да, увеличиха се ражданията значително. Ами, двойката има възможност да прави и бебета. Това да ли е с... причината? И защо точно в момента бейби бум от кога горе да го наблюдавате? Не, не сме правили такава статистика. Това е общо мнение, което се създава. И да, седат си в къщи, любят се и създават деца. Това е един положителен резултат от първото затваряне, може би. Това е нещо, да. <сълт> Като Нека. казвате, жените трябва да раждат, жените трябва да ходят и на профилактични прегледи. В тази връзка, колко важна е профилактиката за женското здраве? Изключително е важна и по-добре да се дадат пари за профилактика, отколкото после, когато се разболее жената за скъпо струващо лечение на времето, в 70-те години, е имало скрининг, който е държавна политика и всички жени на 30 годишна възраст са преглеждане. Даже са им спирали заплатите, за да ги прегледат. След това тази политика, този скрининг отпада и от последно място по рак на шийката на матката сме станали на първо място. В момента сме на първо място по На първо място сме тази по рак на шийката диагноз. на матката, да. А най-често жената боледува от рак на гърдата. Рака на гърдата и рака на шийката на матката са раци избавен ход. Ицито на маската и прегледите на гърдите го хващат на време. Защото специално за шийката на матката от 3 до 7 години минават от инфекцията с папилома вирус през 3 предракови състояния, тогава рак. Когато се ликува. До когато се ликува. Заради настоящата ситуация отменят ли се е доста профилактични прегледи? Какво... Жените се страхуват да ходят да се преглеждат, защото ще имат контакти с други жени. Намаляха доста прегледите. И това обаче едва ли ще се отрази толкова много на, развитието на, на заболяванията, според мене. Защото жена, която държи на своето здраве, тя ходи и се преглежда ще намери начин къде, с по-малко контакти, след предварителна оговорка, за час да не се събират една до друга, да може да си е, знае в колко че се да отиде и да я прегледат. И така, за да няма контакт. Колко често трябва да се преглеждаме, за да предотвратим последващи осложнения, дори ако нямаме никакви симптоми на проблем? Един път годишно е достатъчно да бъде прегледана на жената специално за рака на шийката на матката, а и за гърдата също. А, ако вече се открие някакъв проблем, тогава лекара преценява колко често да си вика пациентката. Доктор Костурска, вие споменахте папилома вируса. Това е причината в почти 100% от случаите. Не Почти 100% на 90%. 90%. Има рак на шийката на матката, който не е от папилома вирус който е изключително злокачествен, с много бърз ход, който лечението е случайно. А, случайно откриване и лечението е рядко успешно. А тогава каква е причината, ако не е този папилома вирус? Причината за раковите заболявания е а, на някои е открита, както на шийката на матката, на другите се работи, за да се разбере каква е. Но тези малките проценти за рак на шийката на матката се работи по техни каква е причината? Но няма да я открият. Можете ли да ни разкажете малко повече за рака на шийката на матката? В последните години има ли достатъчно изследвания върху него и достатъчно иновации, така че да бъде лечим във все повече стадии? Лечиме рака на шийката на матката, когато се хване до инвазивния стадий на, на рак. Не е лошо да поговорим за папилома вирус, който е причина за рак на шийката на матката над 70%. Този вирус с 100 подвида. Не всички обаче правят рак на шийката на матката. Има така наречени онкогенни типове. Но се прави и типизация на този, кой тип точно е от тази жена. И, а, Профилактиката на, на шийката на матката е да го хванеш преди да стане инвазивен рак. Мъжът го носи вируса, влиза в здравата клетка на шийката на матката на жената, в плоския епител, и я превръща в ракова. Оттам нататък а, имунитета на, на организма на жената разбира, че това не е негова клетка. Тя вече е ракова. И отива и я унищожава. Раковата клетка се размножава, имунитета я унищожава. Тази борба, дали ще се развие рак или не, е дълъг процес. Целта на маската да го хване, когато е пред рак, когато се лекува. А в зависимост от имунитета, жената ще се разболее или ще се самоуздрави. Папилома вирус не се лекува, той се самоизлекува организма го само излекува. Или вече ако има процес, се правят малки или по-големи операции, за да се отстрани болното място и ако се нуждае нататък да и се направи лъч терапия и т.н. Сега съобщават, че 80% от жените се срещаме с този папилома вирус. 80% е много голям процент. Само, че от тези 80% само 10% се разболяват. 80% се самоизликуват за винаги, то 100%. По-рано знаехме, че един път минали вируса през жената, рано или късно, в зависимост от имунитета, тя ще се разболява от рак на шийката, на матката. Не. Сега е установено, че тя се самоизликува 100% за винаги. 80% от жените... От тези, от тези 80% да. се самоизликуват. А, това е много висок процент на жени, които се срещат с папиломавирус вирус да. в някакъв момент от живота да. си. Може ли единствено цито на маската да установи това, да. че има такъв вирус? Значи, цито на маската, още жената не е болна. Се виждат едни клетки, които се казват койлоцити, с шипчета клетки, и други клетки с две ядра, които клетки има ли ги в цито на маската? Това означава, че жената има папилома вирус, но тя не е болна. Просто а, ние знаем, че тази жена е има среща с папилома вирус. Тогава има смисъл да се типизира вируса, да се знае кой от типовете, защото ако не е онкогенен, нищо. Онкогенен ли е, вече трябва да се а, лекува жената. Дават и се а, лекарства за повишаване на имунитета, а, ръководи се за да слага презерватив, да ни го връща мъжа и защото мъжа ще се самоизликува в 80%, тя ще му го върне. Тя ще се самоизликува, той ще и го върне. Пинг-понг инфекция. Слага се презерватив, да се прекъсне срещата между а, и рецидива с папилома вирус, работи се за имунитета и я е извикваш през период от време, за да прецениш дали се разболява или се самоизлекува. Само по -полв път ли се предава да. този вирус? Да. Презерватива го пази. При гинекологичен преглед не можем да се разболееме от вирус. Ръкавиците и там. Нямаме среща точно с него. Само по полов пъта мъжете разболяват ли се заради да, този папиломавиоз? Да, много, много малък процент мъжете се разболяват от рак на пениса, който за тяхно щастие обаче пениса е навън. Мъжа го вижда, то започва като а, скалички с остри връхчета, казва се кондиломи. Мъжи се обръща към доктор, кондиломите се горят, работи се за имунитета. У мъжа също може да се направи типизация на вирус. С една чечица, както знаете на цитонамаската у жената, де се взема. Се взема от главата на пениса, там където свършва и почва тялото на пениса. Се вземат клетки, на които им се прави ДНК анализ и се вижда има ли този мъж папилома вирус, няма ли и кой тип е. Всички дами, знаем, че при на Маска има групи, които да. излизат като резултат. Uh -huh. До коя група можем да сме спокойни, че няма наличие на такъв папиломавирус вирус да. или. Значи, няма осложнение? първата група, която е нормална, много грешно жените имат информация, че втората група е нормална. Жена, която води положиво, може да. Не. Значи, първа група трябва да има жената Цитонаманска, първо римско. Втората група е групата на леко възпаление. Най-често гъбички, микроорганизми и, а, и други възпаления, което дава втора група. В този случай трябва да се взема микробиологично изследване, да се вземе а, а, какъв е микроба и с какво да се лекува. Има още три микроба – хламидия, микоплазма, плазма, сте чули си сигурно. Тези микроби обикновената микробиология не ги хваща, но се прави ДНК анализ, подобен на папилома вирус, за да се види а, дали има жената тези три микроба. И те обикновената микробиология не ги хваща, защото живеят в клетките на човека и... А, не могат, обикновената микробиология не може да ги хване. Трета А група а, е групата на по-тежко възпаление, но не е групата на предрак. Когато има трета А група, жената отново се а, ликува противовъзпалително и трябва да се наблюдава, да се а, изчисти третата група, да стане първа група. Пак противовъзпалително. И трета Б група, вече е групата на предрака на шийката на матката. Четвърта и пета група са групата на раците. Има ли някаква зависимост в това на колко години е жената? По-често, по по-рядко предразположени жени да, към значи, това младата заголяване? жена, Омладата младата жена се търсят предракови състояния. У възрастната жената, и като имунитета се по-нисък става, у възрастната жена вече е рак. И още нещо много важно. Вие казвате само по полов път, но все пак има ли някакво генетично наследяване? Да. По-често предразположени на да. са дами, чието майки или баби имат такъв проблем. Но не е от рак на шийката на матката само. Има генетично предразположение към заболяване рак. Разбирате ли? Не. Шийката на матката не е наследствен на рак, защото а, е полова инфекция. А рака на гърдата, рака на яичниците, рака на вътрешната повърхност на матката са наследствени раци. Води ли се статистика за дамите, които имат такива проблеми? Вие казвате, че един голям процент се сблъскват с папилома вируса, да. но жените, които действително заболяват от рак на шийката на матката и за съжаление тези, при които има летален изход. Не бива жена да умира от рак на шийката на матката, защото ви казах и от гърдата, защото ви казах, че е бавен ход и се хваща на време. Жена загинала от рак на шийката на матката, а кой е от плоскоклетъчен, който е от папилома вирус, или не е преглеждана, или е пропусната. А води ли се статистика, някакъв регистър? Да, има България? раков регистър в онкологията. Има специалисти, които се занимават с това нещо. Значи, а, а, хиляда жени годишно се разболяват от рак на шийката на матката. 300 от тях умират. Да всяка година заради тази въпрос на маска. И Рака на гърдата води а, първенството в кавички 4000 годишно жени се разболяват от рак на... на гърдата. За мъжете, ако те интересува, а Белия дроб сте на първо място. 4000 мъже боледуват годишно. Ние, ние жените Uh, сме много по-назад. Uh, доктор Костурска, държавата прави ли достатъчно разяснителни кампании по. Специално въпрос, за с които шийката се на матката, ви? не. И много ми е било чудно, жената се преглежда гърдата, защото непрекъснато тръбят по телевизора за рака на гърдата, за лечението, а за шийката на матката, като че ли малко говорим. Uh, и а гърдата е добър орган за преглед, защото е, е под кожа. Кожна. Е, гърдата е кожа. А, а шириката на матката е скрита и тя не може да се оглежда, не може да се преглежда. И за това. И все пак, има ли профилактика, която можем да си правим? Така, че да се предпазваме, дори без да имаме никакъв проблем, дори да сме първа група на маска. Нещо, с което можем да сме сигурни, че. Сигурни не. Сигурни не, но все не. пак. Ако жената редовно се преглежда, един път в годината се вземат сито на маска и прегледи на гърдите има безвреден метод, ехографски, а не мамография, която е за по-възрастните жени, тези рак, раци не трябва да ни хващат. Други има, които са на черния дроб, на панкреаса, това е съдба. След кратка пауза Хелти Morning ще продължи с нашата гостенка, доктора Нета Костурска. Останете с нас. Здравейте, Хелти Морнинг продължава. В студиото е доктор Анета Костурска, акошер-гинеколог. Доктор Костурска, продължаваме с вас много важния разговор, особено за дамите, които ни гледат в момента. Надявам се да съм полезна. Разбира се, със сигурност. Говорихме за профилактиката, за това колко е важна тя в откриването на проблеми. Казахте, че при ранна диагностика рака на шииката на матката може да бъде открит. Кажете ни, кои са на другите най-чести гинекологични проблеми, с които се срещате сред вашите пациентки? Проблемите са доста. В зависимост от а, трите периода на жената. Проблеми има в а, детската възраст, проблеми има в а, фертилната възраст жената, проблеми има и в менопаузата. Като много а, често жената съобщава за кървене и в трите възрасти, жената съобщава за бяло течение, което се дължи, дължи на инфекция в трите възрасти, жената съобщава за болки в трети възрасти и е нужно уточняване на симптомите какво заболяване на какво заболяване са те Доктор Костурска Вие сте детски уролог Не уролог, гинеколог Много ли са и колко срещани проблемите при по-младите, при децата? При децата най-честата причина е инфекцията от тия мокри кърпички, с които ги а, бършат, с, с памперсите, които не ги свалят а, редовно, в детските градини, където също хигиената не се поддържа на ниво. Много се притесних а, с, това лято, когато бях на морето и виждам майка, която е оставила бебето си без, а, беля, без а, гъщета. И вълвичката и дъпето бяха пълни с пясък, и тя с мокра кърбичка се опитваше да го махне това нещо. Сетете си тая ранима вълвичка, как... да. Пак се взема секретче, пак се диагностицира каква е точно инфекцията. и се лекуват. Другите аномали има специалисти по детска гинекология, които ги припращаме при тях. Кога трябва да се преглежда едно дете? Едно дете, да започне, да. ако не води полов живот, цитона маска не му се взема, защото се разбрахме, че е папилома вирус е полова инфекция. Първите две години от първия мензис, който дойде на детето, той може да, да е нередовен, докато яйчника влиза в функция. Тогава, ако е обилен, ако е чест, ако е... Има аномали, тогава се лекува. Иначе се наблюдава, научава се момиченцето да си отбелязва менструацията, кога идва, колко е дълга, колко трае, Майката, разбира се, наблюдава това нещо. И ако има нужда от консултация, ехография. А вашите впечатления какви са, кога започват момичетата да ходят на гинеколог? Редовно най-често. Редовно се ходи, когато започне жената да води полов живот. Горе-долу на каква годишна възраст все пак идват? При вас на рано. Различно е, но доста се намали първия полов контакт. Най-малкото дете, което води полов живот, и то каза редовен, не, не знам какво значи това, на 13. А, според вас само часовете по биология достатъчни ли са, за да образуват децата как да се грижат за себе си? Абсолютно недостатъчни. Едно време ни канеха в училищата. И провеждахме не само обучение, не само лекции ми изнасяхме, а имаше диалог между децата и между нас. Защото те се споделят едно с друго за бяло течение, което има, за менструални но не а, но се притеснява да каже на майка си или да отиде на доктор. Сега специално мен никой не ме е канил. Не знам това, политика трябва да бъде на на училищата, на учителите ли? Или може би политика на държавно ниво? Нямам идея. И все пак, според вас, знае ли българката как да пази лична хигиена, защото това е ато и бето в вече, превенцията? Да. Вече да. Мислите, че вече е на по-добро ниво? Да, доста. Като говорим а... за това да ходим на профилактични прегледи, колкото се може по-често или поне Не редовно. Боже. Един път в годината е достатъчно, ако предната година е, е била жената здрава. И за ранното започване на полов живот, отлага си... ли пък българката за по-късен етап за бременяването? Наблюдавате ли такава да, тенденция? Абсолютно. И защо според вас? Ами, кариера. оплакват се, че няма мъже. А, и а, наколкото колкото е по-възрастна жената, толкова по-трудно забременява, по-трудно износва бременността и по-трудно ражда. Тия късни раждания след 50 години аз не ги одобрявам. Има ли много жени, които раждат след 50 години? Това не. са по-скоро. А на каква е, каква е средната възраст, на която ражда българката днес? Нямам статистика, не мога да кажа. Знам средната възраст, кога е Мензиса. Да, но на средна възраст за родилки, нямам идея. Като че ли около 30, 30. може би да. 31, ве вече е много често. Може. Тогава добре ли е, зле ли е и какви биха могли да бъдат проблемите? При забременяване, при зачеване и след това при, при -късна износване късна на, на бременността. Ами 30-31 късна възраст ли е? е Не, до 35 години жената има. А, менструация редовна, има овулация всеки месец, на 35 години. А, не всеки месец има овулация, не всеки месец може да забременява. И ние казваме възраст на първи скиня, която трябва по-активно да се наблюдава, защото осложненията на бременността са по-чести в тази възраст. А, смятате ли и, че двойките имат все повече репродуктивни проблеми или това е мит? Не се занимавам с това нещо, не мога да кажа, но според мен се спекулира с това нещо. А, бърза се да се ходи на инвитро, правят се процедури и лечения, които не се знае дали са безвредни, дали има последствия, но не съм специалист в тази област, не мога да и а, още нещо важно, за двойките ефикасната контрацепция, пък да ни кажете нещо Разбира за това. Разбира се. Сега не е а, така, както по-рано беше. По-рано съм правила по 20 аборта на ден. Сега дали за година, две, три ще минат през мене, а, бремени жени, нежелано бремени. Да, вече жените се предпазват. Образованието на жените е вече много по-високо. Мъл... Даже и мълцинствата не, не, не е така безразборно както е пора. А кои са най-ефикасните съвремени мерки за предпазване? Значи за всяка една жена си има предпазно средство. Защото а, почти 100% гаранция са жените, които приемат контрацептиви. Но има противопоказания, които не трябва да ги използват. А, и индивидуално трябва да се подходи към жената. Ако тя има редовен положивот, ако мислим, че мъжа няма да отиде да донесе папилома вирус от някъде или ще се предпазва да не го донесе, има смисъл семейство да пият противозачаточни таблети до 35 години. Повтарям, ако няма противопоказания, които са почти 100% гаранция, не се пълне с съвременните, не се окосмява, регулира се менструацията много добре. Има една жлеза в мозъка, казва се хипофиза, която е голяма колкото фъстък, но командва всичките жлези с вътрешна секреция в организма. Тя ръководи работата на яйчниците. Яйчниците отделно дават информация на хипофизата как работят те. И когато има аномали на менструацията, когато има хормонален проблем, дават се с цел лечение противозачатъчни таблети, за да можем да излъжим хипофизата, че яйчниците произвеждат окей okay, хормони и като се спрат противозачатъчните, хипофизата продължава да дава правилна информация към яйчниците, те да работят правилно. Това е с цел лечение. А среща ли си обратният ефект? Противозачатъчните таблетки да влияят зле на хормоналния баланс на жената? Не. Няма такъв Балансират вариант. Балансират го. Балансират го. Тоест, те са, може би, сред най-надежните средства най за предпазване в да. съвременния вариант. Сега, не сега, но отскоро са направили едни пръстени силиконови, които са ги намазали с противозачатъчни таблети, така да се изразя, които противозачатъчни таблети не се пият, не минават през черния дроб, не ги забравят. Защото противозачатъчни таблети или ще се пият или не. Имам една пациентка, която много ме е изнервила. Аз и лекувам кървените с противозачатъчни таблети. Тя е изпила 2-3, забравила 2-3, кървенето веднага почва и отново и отново. Да този пръстен е с противозачатъчни таблети и пуска хормон, че не през устата, а във влагалището. Не бариерен метод. Този пръстен, жената си го слага сама, като тампон, стои 21 дена, колкото време се пият таблетите, изваждаш се, идва менструация, слага нов пръстен. Той също е толкова надежен, колкото и таблетките през устата. Но за жало сега той унгарски препарат. В момента България го няма и а, го внасят от а, Западна Европа. Говорихте за хормоналния баланс, за хипофизата. Кажете ни, проблемите с щитовидната жлеза често ли влияят и на гинекологичния? Има ли връзка си. на гинекологичните състояния на жената и по какъв начин? А, а, Мензи състава нередовен, когато има или повишена, или намалена функция на щитовидната жлеза. А, килограмите се променят, жената по-трудно забременява, това трябва да се лекува, ендокринолозите се занимават с това нещо. Много чест проблем при дамите са и кистите. Кога, при какви условия се случва появата на кисти? Кистата е мехурче пълно с течност. Кистите биват доста а, вида, има функционални кисти, които, например, по средата на мезиса се образува една кистичка, която е в диаметър сантиметър и половина, в която плува яйцеклетката. Това се казва фолико. Хормончетата резко се повишат, този фоликол се пука и яйцеклетката отива да се опложда. И на мястото, където е с фоликул, се образува, казва се, жълто тяло, което жълто тяло започва да произвежда хормонче, което цели да помогне по, вътрешната повърхност да е напълни с, с, с витамини, с микроелементи, с, ако стане оплождане, паразитчето да е, казвам аз, да потъне в разкош. Ако стане бременност, това жълто тяло се превръща в жълто тяло на бременността, и пуска същото хормонче до 12-та седмица на бременността, докато плацентата поеме неговата функция. Това се е кистичка, но това са функционални. Това не е киста, която се нуждае от някакво лечение. Другите видове кисти, едните се лекуват с операция, които не могат да се махнат с лекарства. Други кисти, в зависимост от големината и, и хистологичен вид. Някои се лекуват с противозачатъчни таблети. Първо трябва диагностика. Каква вероятно е кистата? С какво да се лекува, Да се избере подход към индивидуално към жената. Общо киста не се лекува е така. Какви са причините за появата на, причините на кистата? Причините са основни, освен тези функционалните, за които говорим за жълтото тяло. Яйчника реагира на възпалението с образуване на кисти. Това е второто възпаление. Най-често от тези хламиди и микоплазми, ореоплазми, за които ви казах, че живеят в клетките на човека и трудно се диагностицират. Няма огромни оплаквания. Пропускат се. Те запушват тръбичките на жената най-често като причина. И яйчника реагира на това нещо с образуване на кист. Ако една жена забременее, вие казвате, че понякога не е опасно, но все пак има ли опасности, ако има кист или ако не ги е лекувала? Значи, жената а, има ли киста и бремено? За това ли ме питаш? Питам по принцип, тъй като разграничихте видовете кисти, да. може ли да бъде опасно все пак, ако жена забременее? И трябва ли да с бъдат киста? отстранени? Да. Не. Значи кистата а, по време на бременността се наблюдава. Пак, разбира се, зависи колко е голяма, как е, ако е на кръченцето, може да се завърти, може да се спука, да се излее течността в корема, което е целико с операция. Просто се наблюдава и много често над четвъртия месец на бременността а, кистата се маха. Кажете ни, доктор Костурска, има ли опасност сега в ситуацията, в която живеем, коронавирусът да повлияе на гинекологичните проблеми и оплаквания при жените? Не съм си задавала този въпрос, но ние не знаем този вирус какво точно поразява. Много странно е загубата на миризма. Много странно. Аз съм пушачка и пуших цигари. И не усещам какво. Да. Значи той отива вируса там. Дали отива до гениталиите. Чуваме, че майки раждат с коронавирус, които на бебетата им няма нищо. Наблюдавам, че на внуците ми нищо им нямаше по време, когато майката им и бащите им се разболяха. Но ние още не го познаваме. Не познаваме биологията на този вирус. Не мога да кажа. На възпаление на яйчинците от този вирус едва ли. По-внимателно ли наблюдавате дамите, които са заразени с COVID, които имат положителен тест, когато са бременни? Случва ли ви се в вашата практика? са бременни, да, наша е задача, но то имаме специални инструкции, които ги спазваме. Има специален алгоритъм, да, който се прилага във всички да, болници. Бременната се наблюдава. Тя се стои вкъщи, ако няма а, оплакване от бременността. Ако има Оплакване се хоспитализира в такова отделение и се наблюдават Шерги колок също. Има ли някакви причини за усложнения при дами, които имат коронавирус? Или по-скоро бременността протича гладко и въобще те притесняват ли се да ходят на редовните Ни, си прегледи? Ние специално не сме имали такава бремена. Имахме две, които са преболедували вече. И бременността протича окей. Okay. Но нямаме още статистика, нямаме наблюдение, нямаме не знаеме. Също е твърда рано. Mm -hmm. Знаете, че за съжаление Бебенце на 3 месеца почина заради осложнение от COVID. Поне такава беше информацията. Такава информация, но, но на детето му е имало и друго нещо. Не, е със... не е само да е починало от вируса. Толкова, аз знам, не съм сигурна. Доктор Костутка, един такъв въпрос за или против вакцинирането, предвид, че мисля, че беше казано, че бременните жени няма да бъдат е, подлагани Аз на вакцина. Аз да отговоря само за вакцинирането срещу папилома вирус. За друго не мога да кажа. Кажете за вакцинирането срещу папилома вирус. Срещу папилома вирус. Значи тая вакцина се работи на 10 години. И се следи имунитета. Дали за цял живот е имунизирана или трябва да се реимунизира. Както за ковируса не знаеме колко ще трае имунитета на, на този, който е вакциниран. За папилома вирус имунизация съм твърдо за. Те искаха а, и пуснаха някакви пари по не знам кой начин. Деца на 12 година, че жената трябва да се имунизира, детето трябва да се имунизира преди да е почнало полов живот. Преди да е срещнало папилома вирус. И не може да се разболее от тая вакцинация, защото а, вируса е изкуствено създадено ДНК на, на папилома вирус. Но за съжаление, е само срещу два типа е едната вакцина, срещу четири типа най-често, които а, са онкогените. И така, че съм за иммунизацията на децата. През Джипито не пуснаха някакви пари за 12-годишните деца, сега не знам какво се случва. А иммунизират ли се децата? Да, но по желание. По -желание. По -желание. Има майки, които не искат да им се иммунизират децата от с никакви заболявания, което е изключително вредно нещо за човека, който той не е виновен, той е дете. Той не е виновен, че майка му е против а, вирусите против вакцинациите. Често ли се случва това, майките да са против, защото в последните години, като че ли има доста антиваксърски да, движения? Да. Мое наблюдение нямам, но си спомням за една пациентка, която още не сме оперирали, ще направиме секцио, и тя търсеше документи да подпише, че отказва вакцинация на детето си. Много ви благодарим за този изчерпателен разговор. Благодарим на Кочеркина доктор доктора Нета Костурска. Наистина, предполагам, сте били изключително полезни за дамите. И надявам се отново да гостувате. Благодаря. Това беше всичко от Healthy Morning за днес. Не пропускайте и следващото издание на предаването ни. Приятен ден и бъдете здрави!